И здравейте, приятели! Днеска ще снимаме с Facecam. Знам, че обещах на 10 абоната, но не можах, защото много ми се искаше да направя този клип. Днеска ще правим "Не се смей с вода в устата". Нека да започваме. Yeah, I like chili. Това беше много смешно. Чакайте един момент. Съжалявам, че клипът ще е толкова кратък. Просто понякога самото приложение за снимане спира да... Просто взето този клип го снимам за втори път вече. And that day I was sort of in a bad mood, so I didn't exactly climb up Jacob's ladder. Oh, here it is. Oh, yeah! Yeah, you got that. Oh, ouch. Еми, това беше от клипа. Ако искате още такива клипове, трябва да съберем 10 лайка. Само единствено 10. Не забравяйте да цъкнете камбанката, да се абонирате и да натиснете лайк бутона. И това беше от мен. До следващия път.